Аз съм Хени и вие гледате 359 TV. Хени on the beat. Здравейте, 359. Ние сме с Хени. Какво се занимаваш, откъде си и какво те води в София? От Добрич съм, занимавам се с beatmaking и се занимавам с музика. С кой си работил сега? Шамара, Димчо, Играта, Лео и много други. Почти с всички български работи. А кой ти беше първият бит, например, с който ти си пробил, да кажем, и те чуха и оттам започна всичко? Еми, с кой? Беше на Играта. Кинти се казваше песента. А с Лилша как стана, с малкия? Еми, големия каза, дай да направим на малкия и направихме, да. Добре, продължаваме нататък, буквално. Продължаваме нататък, прочете ти. Как реши от битмейкинг да минеш зад микрофона и да започнеш да рапираш? Еми, толкова години съм в музиката и викам, най-накрая аз да имам една песен, а само за други да правя. Да. Викам и аз да си имам една песничка. Според теб това, че всеки в тях има компютър и може да се прави битове, вдига ли качеството или сваля качеството на цялата продукция в момента? Защото буквално заливат от малки до големи с битове, правени в къщи. И няма такива доказани битмейкери, защото има количество на всякакви битмейкери. Как променя това цялото нещо в хип-хоп в момента? Ми, според мен не е на добре. Не е на добре? Еми, на мен не ми харесва, защото имат... И подбиват цените по 20 лева бита. По 20 лева бита и аз после за какво да ям. Да. И какво ти е, какъв ти е тогава съвета към тия млади битмейкер, така ги наречем? Ми, нямам съвет, то просто всеки трябва да реши дали да се занимава или не. По-хубаво само да си слушат и да не всеки да си сваля програмата и после да вика... Аз съм най-големия. Да, и винаги на страничката на Фейсбук пише Beats. Да. И малко, да. Добре, в момента в световен мащаб ти кои битмейкери процент следиш? Кои са най-актуалните в момента? За най-актуални може би... Според тебе естествено. Бручицата е най-актуални, да. А иначе моят човек е Swiss Beats определено. Той сина му е такъв прав битвей. Да, еми как няма, то предава се. Да. Като стилове, кое е? Трапа ли е най-актуалното в момента, като музикално отношение, кое е най-като мода и е фешенъбли в момента? Еми, за света говоря. Еми, трапа абсолютно, той в момента е номер едно. Да. И накрая, какво ще правиш вече при Милен Цветков? Еми, при Милен Цветков ще представя моята първа песен и моя клип. И така. Първа песен ти имаш 50-100 хърда сега вече. Която изпълнявам аз, да. Да, благодарим ти и успех.